Здравейте, приятели! Аз се казвам Наталия и днес бях на шопинг в мола и ходих до магазина на Пандора, на Зара и до книжарница Сиела. И днес ще разопаковам нещата си заедно с вас. Хайде да започваме. Първо дайте да започнем с нещата от Зара. Така. Това ни е блузка. Вижте. Ето как ми седи. Много ми харесва. Така. Ето така отпред ще я сложа първо. После ще я подадем. Така, панталон. Ето така горе-долу, видите. Ето така. Сега ще ги пробвам. И ето ме, приятели, и с дрехите. Ето, сега е. Ето ме. Ето това има тук панделка. Ето панталона. Ето. Ето. Много ми харесва между другото комплекта. Хайде продължим с тази турба да разопаковаш книжарницата. Така, вътре има интересни неща. Първото е тази тетрадка на Стич. Вижте начин. Вижте, значи така започваме и така листи. Листи. Ето тук, вижте. Променя се цвета в синьо. Листи. Идваме така. Става лилаво, розово. И така. И тук такова зелено става и свършва тетрадката. И да, ето това. За мен сега взех. А това е за Анабелчето. Това са маркери за Анабелчето, подарък. Така. Това е книжка отново за Анабел. Сега ще отворя. Вътре има много стикери. Така, ето тук са първо има един лист, после има много за рисуване, пак стикери и така. Да, има супер много неща и със сигурност ще е много интересно. Да. Това ще е подарък за 1 юни на Анабелчето. Така, хайде продължаваме. Това за мен вече. Ето това е пъзел от 1000 часа. Аз много обичам такива. Това е пъзел на една от най-известните картини на Ван Гог. И на мен много ми харесва. А пък когато стане пъзел, ще е много интересно. Ето. Даже може и да ви покажам, когато стане. Ето. Така, хайде да продължаваме. И също друго няма. Да. Чакай, има. Ето. Химикалчето. Ето ги. Мисля, че пишеха всички в черно. Да, обикновено химикалчето. Сега най-интересното. Нещата на Пандора. Така, ето. 2 трубички са. Така, хайде, първо ще започнем с по-малката. После ще е по-интересното в по-голямата. Така, хайде сега с по-малката. Така, първото. Ето на Пандора. Вътре има обици. Ето ги. Много са красиви. Ще ги. Да. Много ми харесват. За мен много ще ми харесва просто. Те са с формата на цветя и също така с камъчета, а пък камъчета много блестят. Много ми харесват. Така, хайде да продължаваме вече с най-интересното. Така, ще го затворим и ще го върнем вътре. Така, вижте. Така. И най-интересното. Така. Ето, вижте. Ето, как е опаковано. Махаме панделката. Ето. Така. Гледайте сега вътре. Още една кутия. Така вече най-интересно. Така.
Готови ли сте? Но, гледайте. Това е така. Вижте. Панделки. Колко са красиви. Това е колие и обици. Много ми харесва. А пък Пандора ми е любимата ми марка. Те са сребърни. И сега, между другото, сега ще ги извадя и ще ги пробвам. Заедно с вас. Там. Как направо ще го извадим. Вижте отзаде, ето тук, колко е интересно направено, има камъчета. Ето виждате ли го? Ето където за площадката и камъчето. Много интересно направено, между другото. И също така ми става комплект. И с малко ще го пробвам с обиците. Дайте сега ще ви покажа и обиците. Ето ги. Ето ги на панделки. Ето. Сега ще ви направя другата. Ето ги. Много блестят. И също с камъчета. Първата, ето, сложихме я, първата панделка. Сега ще сложа и втората. Пробвах ги. Сложих си. И колието. Много ми харесват. Видях се в огледалото. Много съм доволна. И също така, вижте. Тук има панделка. И тук има панделка. И тук има панделка. Панделка. И това са ни всички неща, които днес си закупих. Много съм доволна. И много ми харесват, особено нещата на Пандора. И да, това беше от мен. Да се абонирате за канала, с камбанката, да лайкате клипче. Това беше от мен. Целувки! Чао!